Това е 2012-та кампанията с United. Тук май пак ще на две части. Вече не са тата мета. Но такъв са на мен. Ще ще центря. Така. Карик. Гикс. Отново евра. Знаете за бърбане тук. Тук се връзка да направя нещо на ние. И какъв гол на Дана. Дай го сега на ние. Той е бягал в 5-те 300 секунда. 20-та секунда, извинете. Така, ето това съм се прав в кишето. Просто унищожавам вратаря. Аз съм съм, че нямаш никакъв шанс да спре топката. Не бъде вкарана. Добре. А, взема за топката. Тук беше, се иска беше да подарили, просто причина, че лицата ми защита беше тук, трябва да се продължи, аз нямаш никакъв шанс да го блокирам. Така че трябва да се продължи. Компютърът си така напред. Он че да се подаме към Карик. И тази ще иска доспа. Но не. Така че аз ще се реванширам. Като вкарам един бъргол. Така, тук и кода. Стига е, да съм точно паси, че тя. Няма никакво значение. Това че ме разиграват като някои там паси. Добре. Сега с тези също, които играем, съм западнал отбор. Не дай някой ги знае. Може аз не знам. Минавам си ги перфектно, обаче отново не стана паса към Бербатов. Ето центриране, отново никаква полза от тези центриране. Сега да взема топката и да правя атаки. Шнолен Руни, прекрасен атака. Сега е тук за малко да отбележа. Това не се случи. Лайк съм 18-та минута. 1-0 за мен. Каква ще е такта на тях. Прекрасен шут. Мора тая е непоколебими. Вратаря ни е непоколебим, че ще такъв отбор. И просто спаси топката с най-хубавото косване. И обаче вече шанс да вкара. А, това гриба. Вижу. Получавам доста гради, вече не казвам сама гради, че идва. Пристига при мен. Просто вече играм твърде много гради, аз... Не, аз ще ми поне дадех около повече от 5 гради. В един матч. Не трябва да се обясни, че не знам. Тя направо ще е някаква аутория. Не, наистина не въложам. Това просто беше някаква тъпчия 5 гради в един матч. Не знам. Купаше 16. Той 16 като чакай. Я проверявам. 4 шута. Гол. Значи от 4-1. Значи, така. Аз ще се направя 2 шута, аз 4. Но тук няма никой да го покрия, просто защото го спънах. Той трябва да продължи атаката. Нямаш фал, аз вече знам как да подпевам спазат и да няма фал. Но много на такива моменти ми се отдават. Бербатов, толкова път да не избъркам. Опа, шик-так, шик-так. Ето как му жава вкарам. Шикаш, че тя също чос. Както казах, започна да снимам кампанията, първи клип. Просто унищожих Челси. 8-0 с United. И какъв гол на 24-ти, не знам кой, скоро сме беше. Не. Вече.
Карач, прекрасен гол на Флетчер. Виж за какво става въпрос. Добре, да продължаваме. Така. Окей. Честно решение с това беше. Трябваше да не знам. Аз продължавам атаката. Шнала на Рони, прекрасен гол в кишето. Прекрасен гол на Рони. Много, ей. Ме похвали този човек. И чак, че борбата въобще не е. Тук той ми прави много добре състава. Жалко, че премеси в Фулъм. Но също Фулъм той прави много такива хубави, нали, много хубави играе. Даже не жа да вкара, даже аз мисля един гол, който толкова, той не жа да вкара. Той ще подавам бърба. Не си спусна, който си подава. Така е, другият път, много се спуча. Ето за какво става въпрос, просто знам как да правиш тогава и така неща, печеля е известно топката. Барбатов. Шно Барбатов. Тук просто подпадна дама на трима играча едновременно. Това трябва да видим. Рафел, той китаец, просто върши много хубава работа, как да защита. Флетчер, тук просто чекаващи, гледам Пепе как спа от 3 минути. Това не е Пепе, а Барбатов и Руни. Никой да ги... че се довършвам си, прекрасен гол там и сега. Тук няма за сега. Точно така, сега 4-0-6-5 минута, просто прекрасно че играем на моите футболисти. Просто... Не знам, естествено, също така на подпадение, така не звичи да почва второто по време. Няма какво ще случи тук. Не се дивите номер спускал. Да, да. Той се дивите. Беше не се дивите. Знам кога ма ще дадат Милан срещу Барселона. Гледайте го, аз естествено съм за Милан. Порин беге май, ма, мисля, че вторник и сега. Прекрасен гол, бих казал от тази страна на това на опонентите си. Но аз ще им върна жеста. Сам със Руни. Тук ще прекрасно спомен за нефал. Ето за кой говоря. Върни бързо се искам да отпиеш още един гол за върна жеста. По-бързо така. Подава на Райндикс. Центриране към... Така се сега към Дърбак. Просто аз ги прах обе центриране. Но ние тук се намесва. Що не ни прекрасен гол даме от сега, но ни се... Шиба в вратата. Какво просто... Не знам, просто хубав гол беше това. Тук Райндикс. Прекрасна тъч. Ето за кой говорих, тук нямаше. Това беше чисто. Барбатов. Дай камон ми. Тук обаче не жах. Те са направили нещо. Но то не стана. Все пак направим го сега. О, я не ви свечер, какво стана. Виж, тук пава вратата, просто врата не има никакъв шанс. Там е лица. Там не има никакъв шанс просто да спаси този шут. Отново кръщо подаване. Това се направи грешка. И ето за какво говоря, просто... Тук играчи не знам какво стана сега. Така пъс бъде, ще. 10 към 5.
аз 10